Ще взривят ли управляващите бюджета на държавата? Ще разберем от професор Александър Томов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Как ви изглежда сметката за 24-та година? Има един голям риск. И ако ме питате кое е опасното, е това. Разликата между прогнозата на Асен Василев и на мнозинството за приръста на брутния вътрешен продукт 3,2 срещу приръста, който и оценката, която дават Европейската комисия, Международен валутен фонд и, разбира се, по-голяма част от експертите в света. Аз дебатирах с хора, професори от Германия, бях в Германия за няколко дни, върху точните оценки. Колко очакват те приръста? Защо разликата е 2 пъти почти? Общо взето искам да кажа, че очевидно Асен Василев залага на по-висок приръст, за да направи по-високи приходи и да харчи повече. Ако това обаче не достигне този приръст, а остане 2%, както възнамерява, както и фонда... Тогава какво? Тогава настъпва едно от 3. Много тежко става. Първото е, че той вероятно ще трябва да свали рязко-капиталните вложения, които са в бюджета, за да компенсира липсата на пари и да плаща заплати и пенсии от това. Второто е... Каквото обикновено виждаме последните години. Което виждаме в последно време. Т.е. той смени подхода, той не създава излишък, а създава обратното. По-високи приходи залага, отколкото е реалистично вероятно. И от тук тази опасност е голяма. Т.е. рязко ще намали инвестиционните възможности на страната. Второто, разбира се, е крайно неблагоприятно да направи по-голям дефицит или пък да вземе заем, за да компенсира разликата. Така че, ако ме питате, кой е големия риск от това, аз много внимателно слушах специалисти, германци, англичани, които са работили по всички европейски държави, хора, разбира се, и в Брюксел. Дебатирахме абсолютно обективно. Така че смятам, че това е главният риск. Около 2% е това, което те планират. Къде е причината? Причината не е у нас. Причината е, че основните икономики, с които ние тъгуваме, Германия, Италия, Австрия, те са почти в рецесия, особено Германия. И това ще ни се отрази. Неизбежно ли е да ни се отрази? Почти е неизбежно, тъй като ако вземете основните наши износи, параметри, износи, сектори, те пряко зависят от германските поръчки. И да кажем другите по-малки страни. Явно е, че в такъв случай се приема по-консервативен бюджет. Обратно на това, което Василев прави. Залагат се повече буфери. Риска е голям. Има ли заложени буфери извън капиталовите разходи? Мисля, че това е главното. Всичко друго е това е главният буфер. И тъй като много сектори са недофинансирани, продължават да бъдат, както да кажем ВиК сектора, водния сектор, както е културата, например, който е безобразие. Защото там може да се... Ма сега дава ли 68 милиона отгоре, което пак прави сметката 0,4% от брутния вътрешен. Когато вземете процента, то това се гледа наистина е трагично ниско. И когато видите всичко това, включително и да кажем сектор образование и някои други, вие разбирате, че в действителност ние нямаме бюджет, който да води към голям прогрес. Аз мечтая съвършено друг бюджет, за преструктуриране на бюджета, за фокусиране на държавата върху инвестиции и пряко в инфраструктури и чрез публично-частно партньорство, които да гарантират подем. Значи това може да се направи. Благодарение на този бюджет, обаче каза вчера Асен Василев, сме щели да имаме повече инвестиции. Рекордни такива за 24-та година. Тези инвестиции. Аз напротив смятам, че ако се получи тази диспропорция, за която говорихме, той ще свали още повече. Инвестициите се виждат, когато големите мултинационални компании идват тук. Когато те се ангажират с големи проекти, защото те носят 75 на 100 от техническия прогрес, технологичния прогрес, 90% от търговията. Значи, докато тези компании ги нямат тук, докато ние нямаме един асемблиран завод за коли или нямаме нещо в областта на IT голямо, което... Ето това ние трябва да направим. Тоест, слаба е кореспонденцията с тези хора и освен това условията общите за този тип инвестиции ги няма. Ние нямаме практически, за разлика дори от Сърбия, да не говоря за Унгария, да не говоря за Чехия и Словакия, ние нямаме практически големи крупни компании, които носят техническия прогрес. Финално обаче бюджета ще бъде гласуван в четвъртък. Ще е хубаво, че ще има бюджет. Разбира се, проблемите ще дойдат много скоро, но пак казвам, аз искам да бъда лош-скоро, аз просто предупреждавам срещу рисковете. А в действителност, че ние имаме бюджет с 3% дефицит, който е над на ръба на допустимото. И тук съм съгласен с повечето български сериозни икономисти, които казаха, такива условия не слагайте бюджета на предела на критерия на Маастрихт.
трябваше да бъде поне 1,5-2% дефицит. Освен това има една друга голяма опасност. Василев залага 3 поредни години по 3% дефицит. А това нещо не е добре. Как трябваше да изглежда дефицита във всички случаи трябваше да бъде нисходящ. Трябваше да бъде 2 и 2. Ако тази година е 3... Да, по-малко и по-малко. И това създава доверие. Това създава доверие в стабилността на държавните финанси. Все едно всичко това може да се дебатира още, но пак казвам, не биваше това да бъде цената на сглобката. Не биваше точно тук да се... Трябваше да се направи по-консервативен, по-умерен бюджет, по-стегнат бюджет, с повече буфери. Те нали настояваха за това от ГЕРБ? Тъй като вижте, ние сме много отворена икономика. Много отворена икономика и когато имаме очевидна рецесия или на ръба на рецесията в големите държави и Германия, ние просто не можем в този момент да се, как да кажа, да вадиме пари от джоби и да хвърляме. Които ги нямаме обаче. Да, които се очаква, че ще дойдат от, както казва на английски, from thin air, от тънкия въздух, така че не бива... Има ли риск с дълговете, които теглим? Така, във всички случаи процента ще се увеличи от това, което виждам, съотношението дълг БВП, но пак казвам, това ще зависи много от приходната част на бюджета и въобще от инвестициите до година. Той залага на потреблението. Това е недостатъчен критерий в тези условия. Трябваше да се помисли върху другото, това, което идва от бизнеса. Да, потреблението може да нарасне малко, но то не може да бъде главният носител на прогреса в брутния продукт. Така че това е дебат между много икономисти. Пак казвам, имам за първи път такова сериозно различие между оценките на европейските икономисти, на комисията, на фонда и на Асен Василев, нашето финансово министерство. Отказаха се от транзитната такса, нещо, което вие предположихте при предишното участие. Не говорихме, мисля, че предишното ми идване във вашата телевизия. Искам да кажа директно, отказаха се, слава Богу, тъй като тук имаше много неприятни последствия. Това беше наистина много грешно решение, да не кажа друга дума. Решение, което не е обмислено. Тези пари не могат да се вземат от Газпром, поради много причини. И юридически това е много уязвимо решение. Но заради Шенген казаха. Отказваме се заради Шенген. Вижте, това също е една от причините, може би не най-важната. Просто реакцията на Унгария, когато не дигна жълт картон, не червено-жълт, и можеше да прерасне в червен, това, че засегнахме интересите на обикновените граждани на Унгария, на Сърбия. Борисов разговарял с Орбан? Не. Това вече така прилича малко така на... На какво? Ако не лъжа, то поне политическа игра. Много добре знаем, че изявленията на Сиарто по въпроса външния министър на Унгария, изявленията на техни специалисти беше неприятно от всякъде. Така че няма как. Унгарската система е много централизирана около Орбан. Той има квалифицирано мнозинство в парламента. Така че там без него не може да се вземе такова решение. А как изглежда политическата игра? Кой е политическа игра? Продажбата на Лукойл? При това позволете ми да кажа нещо във връзка с това, което стана дума за премиер Орбан. Знаете ли, тези дни стават много събития. Споразумението между Ердоган и Мицотакис. Това, което се случва в дебата в Европа сега около в чисто геополитически план. Ние сме извън играта. Ние нямаме държавни посещения. Не сме на световната карта ли? Нас не няма на картата. За съжаление, вече дълги години. Значи, не ни търсят политиците, не ни търсят. Тук не говоря само за сегашния премиер. Говоря за преди това. Ние не присъстваме в големите събития. Ние не участваме. Европейските медии, където ние сме член, не цитират нашите премиери, нашите политици. Практически няма. И това нещо обижда. Така че то е следствие, може би, на това, за което казахте. Игра на дребно. Сега ще изиграем унгарците, ще приберем едни милиарди да си оправим бюджет и капиталните вложения. Не става така. Не може да стане така. Още повече, когато засягаш чужди избиратели. Това е. По повод ме питахте на... Лукойл, да, продажбата на Лукойл ще става с решение на Народното събрание. Това, което информирам, неофициално го знам, да, водят се задкулисни разговори, може би два групи водят тези разговори, опит да се намери клиент да се продаде. Сега, разбира се, то не се ли е намерил вече, защото мисля, че излиза много информация. Да, така е, само че не толкова може да стане лесно, тъй като Лукойл е собственик. Да не забравяме, едно време аз спорих много с Костов, дали трябва да го продаде на Лукойл. Той го продаде, при това на много ефтина цена, това е 2000-та година, беше 99-та. Но мога да кажа следното, че сега в момента се прави обратна игра, вероятно конюнктурата. С каква цел?
Според мен е две цели. Едната цел е отново да се натегнат на новите силни играчи, да премахнат една руска компания от територията на България и да се така влезе в играта на новите геополитически, макар че те са временни пасеанси. Втората цел е по-голяма обаче. Че този, който стои близко до новия собственик или го владее, той ще има много голяма власт. Политическа реална власт в България. И мераците този, тук... който стои близко до новия собственик, е така. Част от не коалицията ли? Те са двете групи в коалицията, които според мен участват в разговори по този въпрос. Ще кажа направо ПП и ГЕРБ. Определени хора, които водят тези разговори. Дали обаче се стигне до сделка, тъй като това все пак минава през волята на Лукойл и на собствени на Лукойл, аз не съм сигурен в това. Така че това ще проличи, но самия факт, че са казали, че, което също не е традиционно, че цялата работа ще мине през парламента, след одобрение на Народното събрание, точно така, намирисва отново на политическа намеса в една сделка, която е чисто бизнес сделка, макар и голяма. Не обаче за българския гражданин. Много е рисковано. Първо, разбира се, почти сигурно, че това ще доведе замяната на руски петрол с неруски петрол. Ще се покачи цената? Да, разбира се. Лесно може да се види на борсите и не специалистите могат да проверят колко е разликата. Колко е разликата между Брент и Уралс, например? Вижте, много зависи от начина, по който новия собственик ще процедира в тези условия, защото историята с Босфора и това, че ще минат малки танкери и договорките там, не дават сигурност в това, което трябва да отговоря. Но аз смятам, че 15-20% разликата е сигурна. Разбира се, пак казвам, зависи много кой ще е новия собственик. Ако новия собственик е Сокар, или примерно компания, която е близка до Русия, т.е. свързана пак с руски газ, руски петрол, винаги може да направи една игра. Ако това обаче е западна компания, съвсем друга. Така че във всички случаи ние не можем да разчитаме повече нефтения руски сорт Урал, за който питате. И след 1 март, с колко ще се повиши цената на колонка? Според мен е рано да се каже. Пак казвам, много зависи от това дали този нов собственик ще има трайни отношения с други доставчици на суров петрол, дали това ще бъде от Близки изток петрол и ще бъде от друго място. Във всички случаи това ще бъде нещо по-скъпо, но може би с по-малко, 10-15% ми се вижда, че е съвсем реалистично да се увеличи. Да. И на финала на нашия разговор, промени в Конституцията, Вие участвахте. Днеска участвах в такъв дебат. Да, и 90-та година също. Аз участвах в създаването и смятам, че доста активно. Дълъг е разговора, не мога в момента, само мога да кажа едно. Конституция не се прави с малка легитимност. Тя се прави с голям консенсус. Най-голямото ми притеснение ще ви кажа от какво е. Тези промени имаха смисъл от 10 на години, откакто се говори, в едно. Да има справедливост в съдебната система, да има истински независима съдебна система. Тъй като в последните 20 години нашата съдебна система пострада много тежко. Имаме директна намеса на политици, както по избирането на Висш съдебен съвет, така и при контрола при взимане на решения. Днес на тази среща до какъв извод стигнахте? Бащите на Конституцията се събрахте. Това не дава гаранция, че ако разделиме на две колеги ВСС, т.е. правителството на съдебната система, това дава гаранция на независимост. Точно обратно. Това ще ви кажа това изречение, дайте ми една минута. Финални думи, една минута. Едно време не ни позволиха, с основание, между другото, СДС, когато дебатирахме, да направим пряк избор от съдии и прокурори, тъй като се казва се, всички съдии и прокурори тогава, в 90-те години началото, са бивши членове на БКП. Съгласихме се. Сега обаче, 30 години по-късно, ние вече имаме ново поколение съдии и прокурори. И след тях не може да няма мъдри, независими хора. Ако парламента продължи да контролира прокурора, избора, тримата големи, членовете на ВСС, с така предлаганите промени, прокуратурата как ще изглежда? По-политизирана от сега ли? Най-малкото ще стане сблъсък между различните части на сглобката, кой да контролира съдебната система. Това е почти неизбежно. И това няма да доведе до независимост. Без независима съдебна система, нашата демокрация е обречена. И нали това беше основата? Вижте, няма гаранция това, което предлагат разделянето. За да се мине през тези конституционни промени, за да я чакаме тази справедливост. Аз трябва да ви кажа, че несправедливостта сега може конституционно да бъде закрепена. Това е лошото. Може да се зависимостта от политици
и политическата намеса в текущата работа на прокурори и съдии може да се превърне конституционно защитена. Това е много опасно. Тоест да направят така, че отново така и олигарси, и богатите на деня, и силните на деня в политиката да казват кой да е главен прокурор и той да слушка и да козирува, кои да бъдат членове на ВС и как да решават. Това е опасното. Не е ли било Няма винаги гаранция. ти си го избра? Ще се сложи ли точка на ти си го избра? И Няма гаранция, не виждаме гаранция в момента, не виждам. Има как да се направи това, но в момента от това, което се предлага, няма 100% гаранция. Тоест, залага се нещо ново, което не е ясно дали ще доведе до... А защо толкова бързат? Наистина сме на финала на разговора, но е важно. Те бързат по една проста причина. Според мен вътре има огромни амбиции, поне основните играчи, не само в сглобката извън нея, говоря за ДПС и нейния нов лидер, те да имат пръст в тази история. Те да могат, защото има страх, че ако дойде един независим прокурор, ще се обърне назад. А цената, аз ще ви я кажа. Каква аз казах днеска, между другото, на колегата на министра на правосъдието. Цената, която всички искат да се плати тайно, е не закачаме това, което е било до сега. Всичко до сега е било чисто, в кавички. От тук нататък гледаме напред. Не трябва ли да се пипа Конституцията след широко обществено обсъждане? След да от всички политически партии? Аз го казах днес, ще го повторя пред вас. Финални Конституцията изисква максимум консенсус. Максимум дебат. А президента къде е в този дебат? Очевидно коментатор отстрани. Очевидно няма, не го допускат, не се вписва, не мога да отговоря. Няма го в тези неща. Това се решава от много тясна група хора, избрани с много малко гласове, без сериозен обществен дебат и без време. Бърза се, защото трябва да се реши въпроса кой ще контролира по-финно, макар, по-конституционно обосновано, кой ще контролира съдебната система. А аз ще ви кажа решението. Решението беше оставете на съдиите да си изберат своите висши представители във ВС, оставете на прокурорите, оставете представителство, един-двама души, айде 4 от парламента, които да бъдат връзката. Но ролята главната, кой ще избере големите, върховните, съдебни играчи, трябваше да бъде на тези професионалисти. Съдиите да си избират съдии, прокурорите прокурори. Благодаря ви. И аз ви благодаря. До нови срещи. Професор Александър Томов, предания Тонер. Разделяме се за малко. Останете с нас.